Този път съм в друга роля, да бъда модератор на тази дискусия, но с госпожа Цалина Пенкова, евродепутат, вече втори мандат. Важно е да ви кажа, че втория мандат тя спечели с преференция, което е доста голям комплимент от страна на избирателите. Тя е евродепутат от БСП, групата на Прогресивния алианс на социалистите и демократите, заместник-председател на една много важна комисия, комисията по промишленост, изследвания и енергетика. Също е президент на Европейския енергиен форум. Това е най-голямата енергийна организация в рамките на Брюксел с нестопанска цел. Пропускам ли нещо важно, което трябва да знаят колегите за вас преди да започнем? Разбира се, това са едни от много важните акценти. Аз считам, че тези теми, които вие засегнахте, са и ключовите. Но в хода на разговора съм убедена, че ще изникнат още въпроси и други штрихи от работата, които е важно да се споменат. Може би като нова комисия в рамките на втория мандат се вземам с заданието да съм член в комисията по икономически и парични въпроси. Защото тя също е доста важна за България и за предизвикателствата, които предстоят в рамките на Европейския съюз. Значи, освен за енергетика, ще можем да говорим за пари, както вече говорихме в първата част. Парите са нещо много важно. Още нещо да напомня. Този разговор е важен за вас, защото трябва да направите материал. Както говорихме, той може да бъде от интервю до новина или информация. От неговата преценка на журито ще бъде решено кои от вас ще имат този шанс да посетят Европарламента в Страсбург и да видят на място работата на госпожа Пенкова. Разбира се, може да си направите информация за тези медии, за които работите и да публикувате. Разговорът ще бъде публикуван видео от него на сайта на БТА след кратката информация или информация, която ще напишат колегите от БТА за този разговор. Така че това уточнение беше важно да направя. И понеже има микрофон, на който има микрофон и има предимство, мисля да започна с първия въпрос, ако ми позволите, преди да дам думата и на вас. Ние сме в една много важна седмица след изборите в България и още гадаем, ще имаме ли правителство, кога и какво, но и преди изслушванията на еврокомисарите в Европарламента. Една много важна фаза в Еврокомисията и в Европарламента, за която бих искала да разкажете малко повече. Как се случва това? Какво се случва, ако някой еврокомисар не си е написал добре домашното? Ще го върнат ли? Ще го скъсат ли? Като го скъсат, това значи ли провал на цялата комисия въобще? От ъгъла на евродепутат, как изглеждат тези изслушвания, които предстоят буквално тези дни? Зададохте изключително много въпроси и съм убедена, че всъщност дори голяма част от активно участващите колеги в тези процеси от европейските институции, вероятно не могат да отговорят на всички, но аз ще се постарая да задам една рамка, започвайки с малко по-практична информация. На 4 ноември до 12 всъщност, в рамките на 7 работни дни, се провеждат изслушванията на кандидатите за еврокомисари в рамките на Европейския парламент. Всеки един от кандидатите за комисари има една, две или три водещи комисии, в зависимост от ресора, в който е включено така неговото портфолио от задължения. Като до три е максималния брой, има и комисари, които имат само една комисия. Например, българската кандидатура, госпожа Екатерина Захариева, тя ще има изслушване и ще бъдат задавани въпроси само от една ресорна комисия. Комисията по промишленост, индустрия, енергетика, извинявайте, промишленост, иновация, енергетика, тази на която съм заместник-председател, която беше представена в началото. Тоест, нейното портфолио от задължения се включва само в този тип комисия. Но имаме и много различни други примери. Давам пример с колегата от Дания, например, Йоргенсен, който отговаря за портфолиото енергетика и жилищно настаняване. Той ще бъде изслушван освен от комисията, която се занимава с енергийните въпроси и от комисията по заетост и доходи, тъй като когато говорим за жилищно настаняване, ние говорим за гарантиране на достъпни жилища, т.е. по някакъв начин подпомагане на младите хора и младите семейства да имат достъп до жилища на по-ниски преференциални цени с помощ от държавата, с помощ от Европейския съюз. Именно поради тази причина
може би звучи нелогично, че и тази комисия е водеща в изслушването на комисар, чието основно задание ще бъде енергетиката, но тъй като той отговаря и за жилищното настаняване, и за жилищната политика на Европейския съюз, в тази посока имаме две водещи комисии. Има и доста други така примери, в които имаме по три комисии, имаме и наблюдаващи комисии, т.е. такива, които присъстват на изслушването, имат право да се включат с въпроси и коментари, но времето им е доста по-намалено в сравнение с водещите. Т.е. процесът е доста сложен. От нея може би около две седмици само да се разпредели времето за задаване на въпроси на всяка една от комисиите в рамките на Европейския парламент. Уточнявам защо. Всяко едно изслушване на кандидат-комисар е в рамките на 3 часа. Когато имаме една водеща комисия, всички въпроси се разпределят между членовете на тази комисия. Тоест в рамките на 3 часа има отределено половината време за задаване на въпроси, другата половина е за отговори. Но вече когато имаме 3 водещи комисии, може да си представите, че това време трябва да бъде разделено на 3. От тук нататък вече започва една битка вътре в самата институция. Коя комисия е по-значима? А тъй като това не може да се оцени, обикновено времето се разпределя пропорционално, но целият този процес е доста така една дълга административна процедура, докато накрая вече имаме така финален график и индикация по какъв начин ще се случват тези процеси. Много важен въпрос е какво се случва, ако комисар не премине през този изпит, на който бива подлаган от колегите от Европейският парламент. Тогава държавата е задължена да представи друг кандидат. Случвало се е това, в интерес на истината, до момента мисля, че няма изслушване в рамките на Европейския парламент, в което всички европейски комисари, кандидати за такива, да са преминали успешно през това изслушване. Тъй като понякога темите, ангажиментите, които поемат, не отговарят на приоритетите на Европейския парламент и те биват отхвърлени. И честно да споделя, така, в разговори от кухнята, това е може би една от големите възможности на Европейския парламент да покаже своята сила, влияние и така ясна ангажираност по ключови приоритети и да изкаже така становище, че определени кандидати не отговарят на тях. Но тук по-ключовият въпрос, който в момента не знам дали е достигнал до вашето внимание, се поставя във връзка с една държава, която проявява по-остро отношение и поведение спрямо някои основни политики на Европейския съюз. Говорим, например, за Унгария. Тъй като кандидатът за европейски комисар от страна на Унгария беше поставен под въпрос дали той ще премине успешно през тези изслушвания и какво се случва, ако бъде отхвърлен от парламента. Имаше спекулации, че всъщност министър-председателят Орбан може да забави подаването на втора кандидатура с цел бойкотиране на дейността на европейските институции. Това са спекулации, които се развиваха и в публичното, и в медийното пространство, и в рамките на кулуарите на нашите институции. И тук се зададе въпросът. От правна гледна точка и по отношение на договорите на Европейския съюз, каква всъщност е правната норма в една такава ситуация? Оказва се, че по договорите Европейската комисия може да функционира, ако минимум 2/3 от държавите членки са излъчили кандидати за европейски комисари и те, разбира се, бъдат одобрени за такива. Тоест, всъщност ситуацията, в която ние се намираме в момента, всяка държава членка да има комисар, не е заложена като правно задължение. Тоест, има ситуация, в която Европейската комисия може да функционира с по-малък брой, минимум 2/3 от държавите членки. Но тук има едно условие. За да се случи това, и ако нямаме кандидати от всички държави, да бъде одобрен един състав на Европейската комисия с по-малко комисари, той трябва единодушно да бъде одобрен от съвета. И тук разбирате, че ние влизаме в един магиосен кръг, в който ако дадена държава по несъобразни причини иска да забави, да не излъчи втора кандидатура, да забави умишлено дейността на европейските институции,
не излъчвайки европейски комисар. Това не може да се случи само поради тази причина, но няма как да има единодушно съгласие, ако министър-председателя на съответната държава не одобри състава на посочената Европейска комисия. Тоест, това е една много така штриха в правния мир, която убягваше на голяма част от колегите, според мен, когато се правеха всички тези спекулации и предвиждания за бъдещето и по какъв начин и как може да се противодейства и че едва ли не Европейската комисия може да функционира без всички комисари. Да, може, ако съветът одобри, но съветът не би одобрил, ако целта на дадена държава е различна. Тоест има доста такива условности, които е добре да се взимат под внимание. И в крайна сметка, често, когато ние взимаме политически решения, е редно да мислим дългосрочно и стратегически, а не на всяка цена, за да се обслужват определени политически интереси. Не мога да измисля по-подходящ глагол, а да поставяме под риск функционирането на абсолютно всички институции в рамките на Европейския съюз. Тоест и подхода по време на тези изслушвания трябва да бъде доста конструктивен и стратегически. И тук също ви издаваме една тайна от кухнята. Всички членове на Европейския парламент в рамките на ресорните комисии, които отговарят, ние провеждаме срещи с кандидатите за комисари, независимо от тяхната партийна принадлежност. Тоест, ние правим такива регулярни срещи, те идват на нашите работни групи в формат подобен на този, който сме се събрали, излагат приоритетите, ние излагаме нашите приоритети. Например, ако дойде колега от Европейската народна партия, в работна група на социалистите и демократите, ние излагаме приоритети, задаваме въпроси, даваме насоки. Идеята е наистина на финалното изслушване и на изпита да се получи един конструктивен разговор, а не просто да се получи едно политическо надмерване, защото в крайна сметка всички тези членове на Европейския парламент и комисари трябва да работят в една обща европейска цел и понякога политическите пристрастия към определена политическа група трябва да останат на заден план. Мисля, че прекалено изчерпателно се опитах да отговоря на този въпрос, но се надявам, че зададох и малко по-конкретни штрихи, за да е ясна процедурата. Мисля, че беше важно. Аз мога да продължавам с въпросите, обаче спирам и думата е ваша. Само молба да се представяте от коя медия. Заповядайте. Здравейте, Виктория Спасова от Капитал. Виктория Спасова от Капитал. Понеже сме на темата с комисарите и споменахте, че за Унгария и за комисаря, който излъчва, има възможност. Мислите ли, че българската кандидатура ще мине успешно, понеже когато обявиха Екатерина Захариева от международни издания като политико, смятаха, че може тя да не бъде одобрена и тя да е тази кандидатура, която да се отхвърли. Мислите ли от кухнята според вас има ли слухове да мине успешно? По принцип на такива въпроси предварително е трудно да се отговари, но аз считам, че госпожа Захариева полага много усилия да се подготви в конкретика по темите, които са зададени. До голяма част се прави оценка, че ресорът или портфолиото, за което България отговаряше и в предходния мандат във връзка с иновации, технологии, изследвания, е подобно. Само, че този път има една много допълнителна штриха, която е свързана с индикиране на стартъпите като така отделен субект, свързан с европейските политики, което е изключително важно и това е новото, което присъства в това портфолио. Т.е. в тази насока наистина трябва да се положат доста усилия за подготовка. Това не е тема непозната за Европейския парламент и го подчертавам, защото в предходния мандат сме изключително горда, че с екипът ми инициирахме първото европейско законодателство за стартъпи. Т.е. дефиниция какво означава стартъп, за да може тези стартиращи и прохождащи технологични предприятия да се дефинират адекватно в законовата рамка, защото това е единственият начин, по който те могат да получат финансиране и да съществуват в рамките на България или на Европейския съюз. Давам го като пример, защото това са теми, които не предизвикват разделение в рамките на Европейския парламент. Тоест теми, които са обединяващи, които всички ние знаем, че те са необходими за общото просъществуване
задаване на адекватни възможности на младите хора за растеж на икономиката, за развитие в технологичния сектор. Когато гледаме едно такова портфолио, което е предимно с теми, свързани с позитивна конотация, които не предизвикат разделение, според мен много трудно, освен ако не са изключително силни политически причини, един човек, който е подготвен, може да отпадне от такова изслушване. И след това мога да дам още доста примери във връзка с много по-противоречиви теми. Например, съжалявам, но винаги препратката ми е в тема енергетика. Има много по-голяма опасност по време на изслушването на кандидат-комисаря за енергийната политика на Европейския съюз да се влезе в спор за и против ядрената енергетика, където общо взето разделяш парламента така почти на две и оттам няма измъкване от този капан. Докато ресора, който е даден на България, той всъщност е благодатен да се води позитивен, конструктивен разговор. Очакват се, разбира се, от госпожа Захариева да поеме много конкретни така отговорности, задължения, какво, как ще се случи. И считам, че тя с екипа, от който е заобиколена в момента, се готвят така сравнително добре в тази посока. Надявам се, наистина и българската кандидатура все пак да се представи добре, защото това до голяма степен е и лицето на България в тази една седмица, нейното изслушване на 5 ноември. Не мога да преценя, в момента не мисля, че има такова политическо напрежение. Нека дамата да понеже може да сте веднага следващия. Да, моят въпрос е свързан с въпроса на колежката преди мен. Какви законодателни актове очаквате да бъдат приети по темата стартъпи според този проект, който вече сте изготвили? И другия ми въпрос е, тъй като въпросът е свързан с енергетика, тъй като през миналия месец се оказа, че Microsoft, например, ще трябва да отвори една затворена ядрена електроцентрала, за да си поддържа изкуствения интелект. Смятате ли, че ние в Европа и в частност в България можем да се справим, ако някой от тези бизнеси, големи американски бизнеси, реши да направи развоен център у нас, например? Решите да направи, не ви чух, извинявам. Развоен център в Европа, в Европейския съюз и в България в частност. Така, започваме с първия въпрос по отношение на стартиращите предприятия или стартъпите и по какъв начин те всъщност, какви законодателства се очакват. Аз започнах накратко в тази штриха. На първо място, в най-голяма конкретика наистина е да се дефинират кои стартиращи предприятия отговарят на дефиницията стартъп, защото често това понятие се използва за всеки един малък или среден бизнес. Когато говорим за стартъпи, обикновено трябва да е доста строго обвързано към уникална, различна иновация, която да е обърната или да има обществено, обществена стойност, да работи в помощ на обществото. Тоест, тук ще е големия дебат на първо място, по какъв начин да се дефинират тези стартиращи предприятия. Вторият голям аспект, според мен, е финансирането и подпомагането на растежа. Като тук най-големия проблем в рамките на Европейския съюз е свързан с така наречените еднорози. Предполагам, голяма част от вас знаят. Това са стартиращи предприятия, които са оценени над 1 милиард долара по принцип е дефиницията, но общо взето числото почти в рамките и на евровата валута е в тази посока. Тоест, това, което е проблем във връзка с финансирането в рамките на Европейския съюз, е стъпката от малко и развиващо се до вече голямо и растящо. Тук се поставят изключително много въпроси по какъв начин трябва да бъде стимулирано това, защото често наблюдаваме, че тези стартиращи предприятия напускат рамките на Европейския съюз в момента, в който са получили някакво подпомагане, обмяна на опит, все пак достъпа до подготвени кадри, особено когато става въпрос за точните науки и иновациите, хората, които талантите, които измислят съответния продукт или услуга, често са в Европа, но за да доразвият този проект, те намират финансиране и подпомагане в Азия или в Съединените щати. Това са процесите, които наблюдаваме. Тоест, втората рамка в законодателството трябва да бъде по отношение на финансирането. И тук ми позволете да направя едно уточнение, защото често бъркаме, когато говорим за европейски политики, свързани с финансиране.
някакси си представяме ни европейски средства, европейски пари, европейски фондове, които да са насочени изцяло в тези посоки. Тъй като аз съм икономист и финансист по образование и професия, преди да се занимавам в политика, ви казвам най-отговорно, икономика не се гради само на публични средства и публични ресурси. Тоест, необходим е и сериозен частен капитал, който трябва да бъде стимулиран. Необходимо са публично-частни партньорства, за да може това нещо да се случи и реално да работи. Това не е нещо, което не знаем. Това може да се види в Великобритания, това може да се види в Съединените щати, това може да се види в доста азиатски държави, като тук подчертавам, например, дори Индия и Китай. Когато говорим за стартиращи предприятия, те имат доста сериозни държавни средства отделени в тази посока, но винаги стимулират и участието на частен капитал. Просто защото обема на публичните средства няма как да бъде достатъчен, за да стимулираме едни големи, растящи и работещи икономически субекти. Тоест, това е вторият аспект. По какъв начин да се създаде работещ капиталов пазар в рамките на Европейския съюз с ясно насочени финансирания, подпомагани облекчения за сектора на иновации, стартиращи предприятия, реиндустриализация и всичко друго, от което имаме нужда, но стартъпите са едно голямо звено в тази посока. И третият законодателен акт, който може би бих акцентирала, е по отношение, разбира се, тук няма да ви очуди, все пак съм от групата на социалистите и демократите, по отношение на защита на хората, работещи в тези сектори, по отношение на техните трудови права, по отношение на ненормираното работно време, въпреки че на нас не изглежда, че това са едни млади хора, които искат да разполагат с времето си и не трябва да са ангажирани по никакъв начин или ограничени в рамките на стандартните ни възприятия за работно време. Те имат нужда от защита по отношение на трудовото законодателство в рамките на Европейския съюз. Те също биха могли да се възползват от някои данъчни облекчения, но по отношение на трудова защита, по отношение на осигурителна система, те трябва да бъдат защитени, защото не винаги се обръща достатъчно внимание и е нормално държавата и в случая Съюза да мислят повече и да трябва да предлагат тези условия в рамките на едни нови трудови измерения, на нови така условия на труд, които се появяват и се опитваме да отговаряме на тези реалности. Вие попитахте, само не разбрах как това е свързано с енергетиката, защото доколкото разбрах, попитахте дали е възможно такъв тип научно-развойни центрове да се откриват или да се развиват в рамките на Европейския съюз, нали така? А имаше ли връзка, защото казахте, че е свързан с енергетиката въпроса, освен примера с ядрената централа? Реално Германия е една от страните, които се отказва от ядрената енергетика. Ако е нужна такава захранваща система, Европейския съюз може ли да осигури ресурса за развитието на такъв център в Европейския съюз? Тъй като нямам представа какви са нуждите и консумацията на енергия в конкретика на този център, който вие давате, но мога да ви кажа, че по отношение на количество енергия, която се произвежда в рамките на Европейския съюз, било то от ядрена енергетика, било то от възобновяеми източници на енергия, Европейският съюз към момента произвежда достатъчно. Проблемът не е това. Проблемът е, че ние не използваме всичко, което произвеждаме. Проблемът е, че все още няма достатъчно инвестиции по отношение на съхранение на енергия, тъй като те се оказват много скъпи и често неефективни. Тоест, вие поставяте един много правилен акцент в всъщност следващата основна и ключова политика в рамките на Европейския съюз, която ще бъде в свързаност на електропреносната мрежа и инвестиции в инфраструктура, за да може тази произведена енергия, т.е. ако има свръхпроизводство на енергия, да кажем, в резултат на фотоволтаиците, които има в южната част на Европа, а тя да не се губи, ако не може да се консумира точно в тези географски ширини, точно в този период, в който е произведена, да може да се пренася на север, т.е. тази свързаност, за която говорим, трябва да е предимно по оста север-юг. Т.е. като количество енергия имаме достатъчно, въпросът е, че голяма част от нея се губи, а не се използва заради неравномерното и производство в различни части на Европейския съюз,
зависимост от сезонност или зависимост от енергийният източник и трябва да инвестираме в инфраструктура, свързаност и, разбира се, батерии за съхранение, които обаче на този етап се оказват доста скъп консуматив и не сме сигурни до каква степен това може би е най-ефективната инвестиция. Това беше един от фокусите в рамките на предходния Европейски парламент и Европейска комисия, разбира се, и от тук на този етап гледаме по-скоро по отношение на свързаност и как да пренасяме и транспортираме това, което имаме, за да може да се използва то възможно най-бързо и най-ефективно. Тоест имаме количествата, сега трябва да инвестираме в пренос и свързаност и ако питате мен, надявам се в рамките на този мандат най-накрая да стигнем и до момента по отношение на консумация и енергийната ефективност, която не е само едно пожелателно мислене, а начинът по който консумираме по най-ефективния начин енергията. Това са решенията, защото ако трябва да говорим в конкретно, ние не можем в рамките на 5 години да отворим 10 ядрени централи, за да се захранват такива такива дейности, които вие споменахте, но в рамките на Европа в момента има достатъчно изграден капацитет, просто трябва да се използва по най-ефикасния начин. Добре, тук на първия ред имаше въпрос също. После сте вие. Здравейте, Павел Петров от БНТ. Вие до някъде отговорихте на въпроса дали ви удовлетворява ресора, който запазихме, иновации, технологии и стартъпи. Но смятате ли, че можехме да се преборим за ресор енергетика? Защо не успяхме и мислихте ли, че можем, при положение, че доколкото знам, не съм сигурен, но е бил отреден за Източна Европа този ресор? Сега информацията, това, което вие казахте, е информация, която аз също съм коментирала в публичното пространство неведнъж, защото наистина информацията, която имахме, е, че ресор енергетика е отреден за Централна и Източна Европа. Там с крайна сметка се постигна едно несъгласие, защото доколкото ни е известно, единствената държава, която беше изразила интерес в рамките на този ресор, беше Чехия. Но имаше обструкции в други държави членки по отношение на конкретна политика в сфера енергетика на Чехия, която не беше достатъчно задоволителна. Говорим за някои от големите държави членки. Няма да влизам в подробности, защото това все пак са по-чувствителни теми, но да кажем, че може да се ориентирате. Чехия е държава, която се занимава с ядрена енергетика. Може да се ориентирате по отношение на какви са последните решения във връзка с изграждането на новите ядрени мощности в Чехия. Ще се ориентирате в каква посока всъщност са били обструкциите на някои държави членки. Но ресорът наистина трябваше да отиде в тази географска ширина. Подчертавам, че тези преговори желание от държавите членки, като съответна експертиза, като насоченост на политиките, които ще водят, започнаха да се случват от юни месец 2024 година. Срокът за подаване на имената на кандидатите за комисари от всяка държава членка беше 31 август. Ако помните, България подаде своята кандидатура на 30, защото мисля, че това беше петък, последният вече възможен срок. Като тук ние бяхме свидетели на един много дълъг процес. Не бих казала дълъг. Всъщност в рамките на 2 седмици, в които се правяха допитвания до партиите, да представят кандидатури и така нататък. И някак си отново дебатът беше насочен навътре. Тоест ние се опитвахме да направим конкурс, да намерим човек, без да се водят разговори и без да се даде ясна заявка какво иска България като ресор и затова бихме предложили този или този човек. Тоест ние търсехме човек за позиция за човека, всъщност човек за позицията, не обратното, което по принцип беше грешен подход. И не участвайки в преговорите, нямаше как да получим нещо значимо според мен. Позволявам си да кажа, за мен енергетиката е по-значим и по-влиятелно портфолио по отношение на европейски политики и по отношение на един основен приоритет, който ние имаме и предизвикателство не само в България, в цяла Европа, на първо място намаляване на сметките на индустрията и домакинствата. За мен това е основополагащо, за да можем да говорим
за всичко друго, което не е по-маловажно, то е следващо като етап, като инвестиции в иновации, технологии и така нататък. От тази гледна точка аз определям енергийните политики като по-належащи, по-важни и по-влиятелни на този етап. Но когато ние нямаме национална стратегия, национален приоритет и не водим разговори, няма как да очакваме, че нещо ще ни бъде дадено, ако не го поискаме. Имаше информация, че голяма част от държавите в рамките на Европейския съюз, големите и влиятелните, биха ни подкрепили. И сега ще ви дам конкретни примери защо в сфера енергетика те биха подкрепили една държава като България. Уточнявам, че често комисарите по именно тези значими и всеобхватни европейски политики са от по-малки държави, за да не се предизвиква така обслужване на силно изявени национални интереси. Излишно е да казвам, аз вече споменах една от най-конфликтните теми във връзка с енергийните политики, ядрената енергетика. Сами разбирате, че това автоматично отхвърля Франция и Германия да имат комисар в това портфолио в следващите десетилетия. И давам пример защо България беше предпочитана от много от европейските ни партньори. Франция, ядрената енергетика, ключов приоритет и за Франция, и за България, вече и за Европейския съюз, т.е. една гаранция, че тази политика ще остане последователна и дългосрочна, защото в енергетиката има нещо много важно. Политиката трябва да е ясно разделена на времеви хоризонти и не може да се променя. Така че Франция в това отношение. Полша също имаше положително отношение, тъй като там имаме общи интереси, свързани с въглишните региони. Знаете, че Полша е другата държава, която има доста сериозни зависимости по отношение на енергия, произведена от въглища. Германия също беше така отворена и бих казала много положително настроена заради водорода. България, това е нещо, което не се говори достатъчно, но по отношение на технологии, капацитет, възможности за развитие на технологии и на енергия, произвеждана от водород и транспортирането, защото нашата газопреносна мрежа позволява, тъй като е сравнително нова и преноса на водород. Това са много такива технически аспекти, но те са важни. Тоест, ние сме един от ключовите партньори за Германия в тази посока, а Германия е заложила наистина на водорода като енергията на бъдещето. И в транспортния сектор, и в енергийния, т.е. това беше за тях важно. Италия, по отношение на свързаност и близката географска позиция до България, защото от Италия зависят изключително много от природен газ, т.е. те също като Германия трябва да внасят от някъде. Нашата географска географско разположение предполага, че ние можем да диверсифицираме източници на някои от тези ключови суровини, които са важни за Германия, които са важни за Италия. Но за Италия беше важна и тази свързана електропреносна мрежа, тъй като те променят доста отявлено позицията си, например, във връзка с ядрената енергетика. Тоест, те все още не са сигурни дали биха искали да строят централи в рамките на Италия, тъй като имат референдум, който казва не в тази посока, но нямат против да внасят електроенергия, произвеждана от нови ядрени блокове, които в България, ако питате мен, трябваше вече да са пуснати някои от тях. Но ние сме държава, която ще инвестира допълнително и ще строи такива. Тоест, всяка една държава може да се намери наистина много ясна обвързаност и интерес, нека да говорим откровенно, във връзка с енергийната политика, поради която те бяха готови да подкрепят България, но наистина това са разговори от кухнята, в които се казваше, ако не го поискате, ние няма как да ви го дадем. Така че да, имаше реален шанс и тук съм много уверена да кажа, че ние може би нямаме много достатъчно самочувствие в тази посока, но мога да ви кажа, че в сфера енергетика България се счита на една от така първите позиции в рамките на Европейския съюз по отношение на кадрови потенциал и експертиза в някои от секторите на енергетиката, което вече трудно може да се види в много европейски държави. Изключително балансиран енергиен микс, който включва ядрена енергетика, възобновяеми източници на енергия и все още
въглища, но те са в така, един период, знаем, на преход, който трябва да се планира, не само да се говори за него. И най-големият акцент, който поставяха често колегите от други държави членки, беше, че ние имаме доста силно изявена диверсификация на доставчиците на някои суровини, които липсват тук, с което също доста малко държави биха могли да се похвалят. Тоест в тази посока България наистина има силни позиции и географското разположение, всички го знаем и слушахме достатъчно много последните няколко години, за да можем да сме убедени, че това е стратегическо предимство, което можем и трябва да използваме, не правим достатъчно. Други държави, съседни на нас, се възползват доста по-добре в тази посока. Добре, там беше преди вас, момичето, после сте вие двамата. Здравейте, казвам се Десислава Колева и съм от Медиапул. Притеснявам се, че въпросите може би са много, които искам да ви задам. И все пак темата вълнува мен и медията, за която работя. Бившият шеф на Европейската централна банка и бивш италиански президент Марио Драги съвсем скоро публикува своя доклад за състоянието на европейската икономика, поръчан от Урсула фон дер Лайен. Този доклад казва, че Европейския съюз не е конкурентоспособен спрямо САЩ и Китай. Според данните, ножицата се отваря все повече. Драги предлага нова индустриална стратегия за Европа, която да се реализира с инвестиции от 800 милиарда евро годишно и много активно използване на публично-частните партньорства, за които вие говорихте малко по-рано. Първо и най-общо, какво е вашето мнение за плана на Драги? След това, понеже планът обръща голямо внимание на енергетиката и енергийния преход, възможно ли е наистина цените на енергията да бъдат намалени и същевременно да се върви към декарбонизация? Може ли това да се случи в България и как? Откъде ще дойдат също тези 800 милиарда евро, за които той говори, за финансиране на иновации? Може ли нашата страна да си позволи да обезпечи, да кажем, своя дял в подобно начинание с публични пари? Един подобен амбициозен план няма ли да забави приемането и внедряването на нови технологии? А не е ли по-евтино и по-изгодно за Европейски съюз всъщност да внася зелени технологии от Китай, отколкото да ги произвежда на територията на Съюза? Къде той е баланс между големите разходи и независимостта на Европейския съюз, що се отнася до нововъзникващите технологии и иновациите. И последно, наистина последно, Екатерина Захариева, говорихме, ще отговаря за стартиращите предприятия, науката и иновациите. От нея би се очаквало да създаде закон, който да регулира иновациите. Има ли как това да се случи, без да е във вреда на вътрешния пазар на страните с по-малки икономики, като България? Мога да се върна към всеки един от въпросите, да, съзнам, че ви залях. Да. Не, ще искам малко повече конкретика, защото някои бяха по-скоро коментари, отколкото въпроси, но ще се опитам да, така, на това, което успях да запиша. Така, сега започвам във връзка с Европа не е конкурентно способна. Да, Марио Драги много ясно го заявява това и много ясно казва причините, като три основни, ние вече по две от тях говорихме. На първо място са цените на енергията, на електроенергията, на която до голяма степен е базирана и нашата индустрия и производства. И поради тази причина, разбира се, се утежнява и оскъпява целият процес. Той много ясно казва, че това е една от причините за неработещата и неконкурентна икономика. Като, нали, трябва да работим по отношение на намаляване на цените. Но той казва един много различен, добавя една много голяма штриха и сериозен аспект, който е добре да се забележи, когато се чете този доклад. Е, че той споменава, че когато говорим за енергетика, трябва да сме наясно, че Европа ще бъде и е била зависима от внос на някои енергийни суровини извън рамките на континента по простата причина, че ние сме изчерпали тези, които имаме налични тук по един или друг начин вече, или това, което има налично,
добивът му е не екосъобразен, което би противоречало на този преход и не е достатъчно икономически изгоден. Тоест, ние ще продължим да бъдем зависими от внос на някои енергийни суровини. От този проблем, който той акцентира, е, че Европа не прави общи и големи поръчки, когато става въпрос за внос на някои от тези суровини. Тоест, всяка една държава по-отделно, зависимост от нуждите си и зависимост от политиките, които водят, се спасява по-своему. И това е големият проблем, който той залага. Тъй като обемите, които са необходими на европейската икономика да работи, те са доста по-големи от някои от сравненията, които бяха дадени, например. Но ако ние не работим обединено, ние няма как да се договорим. Представете си го като една търговска сделка, да се договорим за по-ниска цена, което би намалило значително цената на електроенергия. Тук всички е ясно, че говоря, например, за природен газ, който беше една от основните теми последните няколко години. И общите поръчки за закупуване, гарантиране на обеми и доставки, общи поръчки за Европейския съюз е тема, която е на масата от над 10 години и все още не е направено. Въпреки, че няколко пъти бяха давани заявки. Тоест, той описва много конкретно, много базови и логични стъпки, които държави като Китай и Щатите предприемат много по-бързо, когато видят такава възможност, докато ние се въртим в един кръг на синхронизация, на съгласуване и на много тежки бюрократични процедури. Между другото, той описва и този елемент по отношение на утежнената бюрокрация и как взимането на решения трябва да стане по-бърз процес, особено ако говорим за конкурентоспособност. Знаете, че тук важи принципа, че този, който е първи, обикновено той е най-печеливш, когато говорим наистина за търговия, за икономика, за пазари. Така че от тази гледна точка той ясно подчертава на първо място енергетиката, на второ място облекчаване на бюрокрацията и на взимането на решенията в рамките на Европейския съюз, защото това също е условие за конкурентоспособност. И трето, това, което аз бих подчертала, е във връзка с само че си загубих мисълта една секунда, тъй като бяха много въпроси, извинявам се. Не се притеснявайте, те са важни и трябва да се отговорят. Във връзка с работещите капиталови пазари, затова казах, че сме обърнали внимание. Публично-частните партньорства, защото той също много ясно казва, че няма как да градим конкурентна икономика, разчитайки само на публичния сектор. Той трябва да дава ясен знак в какво, как трябва и ще се инвестира, за да може и регулаторната рамка да дава възможно най-добрите условия на улеснени процедури, по-бързи процедури, липса на административни пречки, защото, повярвайте ми, регулаторната рамка може да възпира много процеси с такъв тип, обструкции. Но работещите капиталови пазари са много сериозен залог, който той очертава като необходима спешност да се случат и да станат реалност. Откъде ще дойдат парите за индустриалната сделка? Не съм гледала методологията точно по която той изчислява 800 милиарда. Наистина това е числото, което се котира. Европа има пари. Много пари. Европейския съюз и всяка една от държавите. Европа не може да инвестира пари. Поради всички тези причини, които казах, липсата на работещи капиталови пазари, неправилното функциониране на единия пазар и защита на взаимните интереси липсата на стимулиране на частните партньорства, на публично-частните партньорства. Защо казвам, че Европа има пари? Не знам дали помните всички тези планове за възстановяване и устойчивост или свързани с така наречените национални планове, по които само говорим как сме загубили средства. Аз това го давам много често като пример. Последно, към месец юни, когато гледах, са инвестирани и усвоени средно 35%, средно за Европейския съюз, т.е. 35% от това, което е било налично като финансов инструмент. Т.е. ние за 4 години сме използвали, ние като Европейски съюз, една трета от средства, които са ни дадени. Съжалявам, но поправете ме, ако греша, според вас това ще бъде ли такава ситуация в Китай или в Съединените американски щати, ако бъдат дадени свежи пари, както се казват, бъдат налети в икономиката, според вас те ще седят ли години
неизползвани и неинвестирани. Това е проблема. Европа има пари. Просто не знаем как да ги инвестираме и се опитваме с всякакъв тип административни бюрократични облекчения, стимулиране и тези законодателства, които вие споменахте във връзка с иновациите, да работим именно в тази посока. Така, какво имаше? За публичните пари от България, какво да се попитахте точно? Ако в България трябва да финансира някаква част, може ли да си го позволи всъщност да дава пари за иновации от публични средства? По принцип, да, и то е заложено в бюджета, на държавния бюджет, ако говорите. То е заложено крайно недостатъчно и трябва да бъде увеличено, но пак подчертавам, че няма как да разчитаме само на публични. Тук, когато говорим за технологии и иновации, можем да разчитаме и на европейски, има много такива, но трябва да се работи всички видове финансови ресурси, да се използват адекватно. По отношение, между другото, на иновации и технологии, не знам дали на някой му е попадал или имал възможност да се запознае какви разработки имаме ние в БАН, които за жалост стоят по рафтовете. Специално свързани с тема енергетика, с тема енергийна ефективност, имаме наистина така от световни величини разработки, иновации, прототипи. Въпросът е, че тук идва моментът. Държавата, да кажем, е създала условия. Достатъчни или не, има някакви. Със сигурност те са крайно недостатъчни, защото знаете, че инвестицията в образование, научно-развойна дейност, иновации, технологии, това са инвестициите за бъдещето. Така че да, това е крайно недостатъчно. Но все пак има някакви условия и затова можем да съдим по продуктите, които имаме като готови. Проблемът е, че вие не ги виждате. Аз ако не вляза там за конференция или за разговор, какво трябва да се включи в законодателството за стартъпите, също няма да ги видя. И тук идва момента на публично-частните партньорства. Защото те трябва да вземат това, което е там и да го изкарат навън в работещата икономика, за да може то да бъде полезно за съответните сектори или за обществото. Мога да ви кажа как работи това, например, в Финландия. Ми е правило много силно впечатление. Дам големите корпорации, когато трябва някаква технологична обновление, нещо ново, за да отговарят на пазара, на нуждите на своите клиенти. Те не правят отдел вътре в самата корпорация, за да се изработи или измисли тази иновация. Те отиват в съответния университет. Казват какъв е проблемът и какво трябва да е решението, което търсят. Съответно, колектив от учени се събира, правят решение, патентоват, да кажем, своето изобретение. Патентите или интелектуалната собственост остават собственост на академичната институция. Корпорацията си плаща за това решение, което получава, но те не взимат, не взимат патента върху, не взимат интелектуалната собственост. То остава в съответния университет. Корпорацията ползва, за да реши този казус и след това се връща, когато има следващ, като разбира се, те си плащат за продукта, който получават. По този начин, всъщност, реалната икономика инвестира в научно-развойна дейност пряко. По този начин се стимулират и академичните заведения да поддържат едно ниво, да привличат учени и млади хора, които искат да се занимават в тази посока, те да се чувстват удовлетворени от това, което правят и да има достойно заплащане, защото това са важни неща. И не знам дали ще се съгласите с мен, но това е много по-продуктивен модел, защото ако една корпорация иска да развие някаква технология, да, тя може да вземе съответните учени, така наречения in-house проект, да го направят. Но тъй като останат там, по принцип това е не толкова конструктивно и за тяхното бъдещо развитие, отколкото ако продължат да са в една научно-развойна среда, каквато примерно се предлага от академичната институция. Тоест модела, който е избран там, е доста по-продуктивен за всички. Не знам дали стана ясно, но той цикълът е много прост и той е измислен. Казвам просто като лесен за приложение. И това имаме предвид под публично-частни партньорства, защото така всъщност реалната икономика подпомага, взима, връща и се получава един кръг, който е полезен за всички. И за научно-развойната дейност, и за иновациите,
и за икономиката, и за хората, които всъщност могат да се възползват от тези технологии и разработки, а не те просто да седят на едни рафтове в едни университети и ние, които, когато имаме възможност да ги видим, да се възхищаваме, но това не е полезно. И последно, ако не греша, беше по отношение на какви законодателства за сфера в иновациите. Да, там има, там има много, които трябва да се, да се правят. Едва ли мога да ги изброя в пълнота. Няколко пъти акцентирах по отношение на, на финансиране на правилни дефиниции на някои от тези технологии, стартиращи предприятия, които ги предлагат. Не знам дали сте наясно, че допреди година и половина нямаше още европейски патент, ни така наречен унитарен патент. Тоест, ако ти направиш едно изобретение, няма как да го патентоваш. Ние говорим за много функциониращ и прекрасен единен пазар, но до юни, ако не греша, не мога да ви кажа точно дата, ли беше юни или юли 2023 година, тази концепция не беше финализирана в рамките на Европейския съюз. Тоест, ако си един млад учен, измислиш или създадеш технология, искаш тя да работи и да се разпространява в рамките на единния пазар на Европейския съюз, за да си защитиш технологията, ти трябваше да я патентоваш в 27 държави членки. Успех. По отношение на административните пречки, по отношение на финансовата тежест, това беше абсолютно кауза пердута за много хора, които ние нямахме право да ги излагаме въобще да минават през тези трудности. Вече го има. Но казвам, че има доста неща, когато говорим за иновации и технологии, които са толкова базови и не бяха направени, така че наистина трябва да се прегледа какво съществува в законодателството до момента, за да създадем тези рамки, преди вече да почнем да надграждаме. Давам ви го като този пример, защото за мен ние го установихме, когато работехме във връзка с законодателството за старите тъпите, и за мен това беше потресаващо, че няма общо европейски патент в рамките на единен пазар, който уж трябва да работи. Само така, че остават 15 минути от този разговор, така че ще помоля за по един въпрос, вече ако е възможно. Тук имаме, в този ред вървим, на първата маса. Здравейте, госпожо Пенкова, Дейвид Карайванов от BTV, международен редактор. Колегата спомена за коментара на Драги относно конкурентоспособността на Европа и това е подчертан приоритет на Европейския съвет за следващата Европейска комисия, следващия период на Европейския съюз, и той е пряко свързан с зелената сделка. Въпросите ми са два, кратки и свързани с зелената сделка. Как оценявате действието и до сега в първата комисия на фон дер Лайен и как ще изглежда тя в новата предвид новите играчи в Европейския парламент, крайно десните? Приемаме, че е един въпрос, наистина. Свързани са. Почвам от втория. Зелената сделка вече се казва чиста индустриална сделка. Това е много кратки отговор. Това е в момента, което и представи председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен по време на изслушването си в Европейския парламент, тъй като и тя мина преди гласуване. Но разбира се, това е много краткият въпрос. Сега ще отговор, сега ще обясни по отношение на зелената сделка, какви са ефектите, как ще се развива, нали, в какви ще са бъдещите политики в тази посока. Сега, ще ме извините, но ще изляза от шапката на идеологично определяне на зелената сделка като чиста политика, свързана с опазване на околната среда, опазване на общественото здраве. Зелената сделка беше една политика, която е мислена в рамките на поне едно десетилетие преди това. И аз съм далеч от мисълта, може би трябва да са малко по-прагматични, когато оценяваме някои от дългосрочните политики. Зелената сделка беше направена, защото голяма част от ресурсите в рамките на Европа, както вече споменах, започнаха да се изчерпват. Тоест, това е един икономически модел, който се опитахме да приложим по идеологически начин и не успяхме да го комуникираме правилно. За мен беше по-коректно наистина да кажем на индустрията, на обществото, че това е необходимо, че трябва да започнат да се правят промени в тази посока, тъй като ние изчерпваме ресурсите, които имаме. Виждате, че геополитическият натиск и напрежение могат да се отразят до такава степен на веригата на доставки, че наистина да обречеш цели икономики, цели индустрии
да ги поставиш на колене пред затваряне, което, разбира се, вече коства доста сериозни икономически трусове оттам нататък. Тоест зелената сделка наистина трябваше да бъде насочена и реалността и е това, ако погледнем какво можем да произвеждаме от това, което имаме налично в Европа. Как да се обърнем малко по-навътре, как да не сме толкова зависими от външни доставки, не само на енергийни суровини, но на всякакви суровини. Как да рециклираме повече, как да използваме неща, които имат едно предназначение с друго предназначение, защото това не е само рециклиране. Имаше няколко законодателства, които те не влизат в зелената сделка, но те са част от тази голяма политика. Right to repair, опитам се да го преведа точно на български, правото на ремонт. Тоест има регламент, който казва, че всеки един потребител при закупуването на техника има право на 5-годишна гаранция да отиде тя да му бъде ремонтирана от производител или от търговец, който е продал. Всички тези неща, не знам дали ви дават така индикация, че идеята е да консумираме по-малко, да използваме многократно нещо, което имаме, да рециклираме. Тоест, това не е само шапката на всички неща, които бяха свързани основно с енергийната политика, когато говорим за зелената сделка или подобрения, свързани в тази посока. Тоест, ако първата стъпка беше да намерим технологии, иновации, да се опитаме да обясним какво и как трябва да се случи, втората стъпка в момента е да създадем условията тези неща да се произвеждат и да се правят именно тук в Европа. И затова говорим за чиста индустриална сделка като последваща стъпка. Не трябва да се прави сблъсък или да се отрича едното за сметка на другото. Напротив, те са последователни и са част от едно цяло. Тоест, ние вече сме дефинирани кои са енергийните източници, които се считат за зелени и устойчиви такива на бъдещето. Създали сме някои условия, дефинирали сме какво е кръгова икономика, какви са процесите на рециклиране, как трябва да стимулираме потребителите и индустрията да използват да използват енергията по-ефективно, да ремонтират техниката, която ползват и така нататък. В момента обаче трябва да създадем и производствата, които да обезпечат целият този процес, за който има зададена рамка. Тоест, ако едното си го представите като рамката и посоката, вече сме на етап реализация. Но тук ние ще се изправим пред един много голям съществен проблем, недостига и липсата на кадри. И това вече започва да се вижда. И за жалост това не е проблем, който може да се реши с един регламент, едно законодателство или може да се реши краткосрочно, напротив. Той излиза доста, изисква доста сериозни дългосрочни действия. Предполагам, това ще е следващото предизвикателство пред реализиране на така наречената чиста индустриална сделка. Добре, тук имахте пак на първия ред въпрос. Здравейте, казвам се Самуил Иванов от агенция Фокус. Моя въпрос е отново към енергетиката и по-скоро проблема в България, свързан с въглищните централи, тъй като в последните два парламента тази тема е изключително конфликтна и стига до букаш на заседанията на парламента. Но по-сериозният въпрос е свързан с хората в региона на Старозагорско, където традиционно те се притесняват, че ще загубят своите работни места поради затварянето на въглищните централи. В последния ден на парламента от председателя на енергийната комисия Делян Добрев, както и министъра на енергетиката, предложиха план за рекултивация на терените на въглищните централи с използване на средства от плана за възстановяване и устойчивост. Става въпрос за около 500 милиона, за които говориха те, чрез създаване на едно ново дружество. В крайна сметка този акт не беше гласуван от парламента поради провал на заседанието, но този проблем е съществен и как според вас страната трябва да подходи, тъй като годините минават, а като че ли не се предприемат съществени стъпки по разрешаването на този въпрос по един или по друг начин? Абсолютно съм съгласна с това, което казахте. Не се предприемат съществени стъпки, защото този проблем, този въпрос всъщност е доста политически нажежен и никой не иска да поеме отговорност. В крайна сметка ние трябва да направим един ясен план какво ще се случи, как, кога и на какви етапи с въгличните региони в България. Като тук не говорим за нещо, което е обвързано с затваряне днес, утре. Тук говорим за един план, който трябва да е в рамките на 20 години, както го направи Полша. Както трябваше да го направим и ние. Когато дадем един хоризонт,
на този сектор от енергетиката, един хоризонт от 20 години е напълно достатъчен, за да може да се направи план, разчет, кога, колко, какво трябва да се произвежда, за да може да се даде яснота и на хората заети в сектора. Като едновременно с това този план не включва просто закриване или затваряне на нашите тецове и мини, а включва паралелно и тази рекултивация, за която говорим. Тоест, какво друго като инвестиции, като производство може да се направи, да се случи там? Тоест, нямаме една дупка или липса на затваряме ги след 20 години и след това още 5 години строим заводи, за да намерим работно място на хората. Това не е това, което изисква този план. Планът изисква ясен хоризонт до кога, колко и какви капацитети ще работят. Като под капацитет имам предвид като производство на електроенергия. Какви ще са нуждите на България и на региона? И това трябва да се определи и да се направи много ясен разчет. По отношение на рекултивацията, тя трябва да започне паралелно, веднага след като е ясен този план, по няколко прости причини. На първо място, за да се привлекат инвестиции и производства там, ние трябва да предложим някакви условия. Ще си позволя да спомена едно конкретно, което го имаше, вече изборите минаха, така че можем да си позволяме да говорим по тази тема, което бяхме заложили в платформата на Българската социалистическа партия Обединена левица. Беше данъчни облекчения в рамките на 7 години за всички инвеститори, които искат да започнат да развиват региона и дейността си там. А защо някой би искал да го направи, според вас там? Преди малко споменах един от основните проблеми, свързани с новата и чистата индустриална сделка, ще бъде липсата на кадрови потенциал. В тецовете, в мините, в тези предприятия работят високо квалифицирани специалисти. Работят инженери, работят енергетици, работят хора, които са изключително ценни като кадри. И за нас не просто отговорност да гарантираме тяхната заетост. Ние сме длъжни, защото те са едни от най-търсения човешки кадрови потенциал в момента, тъй като има огромен и сериозен недостиг на такива кадри. Тоест, тук процесите трябва да се случват заедно, но тук не говорим за стратегии, за пожелателни за пожелания, за политически риторики или интереси, които се обслужват. Тук се говори за един ясно разчетен план с срокове, с години, с капацитети, какво, колко и как, за да може да се направи и план за хората. По отношение на финансирането, да, със сигурност плана за възстановяване трябваше, можеше да бъде използван. Само, че да ви кажа ли гледната точка от страна на европейските институции от време на време. Това е третото финансиране за едно и също нещо, което ние искаме, а никой не знае къде отиват средствата. Защото имаше средства и по фонда за справедлив преход, също насочени в тази посока, които бяха дадени на България. Тоест ние за трети път искаме пари за нещо, за което очевидно не можем да направим план и да започнем да решаваме проблема. Той не е проблем, той трябва да има така ясен разчет и решение. Тоест, извиненията, че някой от Брюксел или, съжалявам, абсолютните унижения на институцията на Народното събрание, което се случваше накрая, защото това бяха абсолютно политически, а не работещи или реално насочени към хората действия и решения, защото, съжалявам, не се прави така. Въпросът е да се види какво е поискано, какво е дадено, къде са тези средства, какво още може да се отдели. И повярвайте ми, никой от рамките на европейските институции няма да откаже, напротив. Идеята е да се инвестира в хората, да се инвестира в стабилност на енергийната система. Държавата ни е една от ключовите, има ключова роля в тази посока. И направо е за последен въпрос почти. Или може да обединим... Понеже имате втория, на Биляна ще е първи, ако позволите. Аз искам да задам един въпрос от кухнята за това как се случват нещата в Европейския парламент. Как вие успявате, например, ако работите по определено законодателство, да се справите с това да убедите, ето ние сме една малка България, как успяваме да убедим големи държави членки да подкрепят определени корекции и промени в законодателството. Тук много се говори за
енергетика и ние знаем, че вие сте много ангажирана с енергийните теми и особено с темата за включване на атомната енергетика като стратегически ценен ресурс, към който трябва европейските пари да потекат. Можете ли да разкажете за законодателството, за което вие се борихте и успяхте да прокарате темата за атомната енергетика? Смяташ, че може да го съчетаем с... Ами нека да свършим с това, пък после ще видим и за последен. Добре, благодаря за този въпрос. Тук наистина има доста неща, които могат да се споделят, но аз ще се насоча и към щрихата, която дадохте във връзка с ядрената енергетика, защото това наистина е доста добър пример, който показва, че една държава като България може да има много пряко отношение в начин, по който се развиват, формират и след това реализират европейските политики в сфера енергетика. А законодателството, към което реферирахте, така наречен регламент за реиндустриализация или регламент за промишленост с нулеви нетни емисии, разбира се, много цветущо сложно име от Брюксел. Това всъщност е един списък с технологии, които се считат за стратегически, които трябва да се развиват. Това всъщност е един от последните регламенти във връзка и с вашия въпрос преди малко, който приехме в края на изминалия мандат. Това е списък с технологии, които трябва да се произвеждат и да се развиват от тук. Тоест, ние още тогава задавахме рамката за тази реиндустриализация, която ще започне сега. Този списък с технологии е много важен по две причини. Ако попаднеш в този списък, се очаква, че можеш да разчиташ на повече и частно, и европейско, най-важното европейско финансиране, защото често частия капитал следва европейския. И тези технологии биха се възползвали от много сериозни административни облекчения по отношение на разрешителни, по отношение на изграждане, на строежи и така нататък, защото понякога тези неща могат да забавят и могат да костват живота на един цял проект. Битката беше да включим ядрената енергетика като такава в този списък. Не знам дали сте наясно, предполагам, сте имали обучение в тази посока как работят законодателствата в рамките на Европейския парламент. Всяка една от политическите групи излъчва така наречения докладчик. Човек, който отговаря от политическата група, за да се финализира целият текст на законодателството. Аз бях излъчена от страна на социалистите и демократите да преговарям този регламент. Така от страна на Европейската народна партия беше колега от Германия, изключително опитен, и от страна на Обнови Европа беше колега от Франция. Така разбирате, че конфигурацията и националностите, от които бяха излъчени другите колеги, отговаряше точно на какво правим с ядрената енергетика. И в един момент се оказахме трите най-големи тогава политически партии, за жалост в момента не, но тези трите най-големи политически партии общо взето сформират мнозинството и ние трябваше да вземем решението. И се оказахме България, Франция и Германия. Когато става въпрос за такива теми, повярвайте ми, националното има по-голямо значение от партийната принадлежност. Трябваше да намерим някакъв баланс. Разбира се, защитавах позицията, която е и на България, която е във връзка с за ядрената енергетика, Обнови Европа също, но колегите от Германия имаха съответните обструкции. В този момент трябваше да намерим с екипа ми нещо, с което да убедим колегите от Германия, че този сектор е важен за тях. Че когато ние кажем, че ядрената енергетика е важна, ние не искаме да накараме немците да отворят затворените си ядрени централи. И тогава намерихме штрихата. Всъщност оказа се, че голяма част от компонентите за изграждане и поддръжка на една ядрена централа, познайте от коя държава в Европа идва, включително и горивото. Германия. Тъй като голяма част от тях, например, Siemens произвежда доста от турбините, също така автомобилния сектор. И всъщност това беше аргумента, който използвахме и по този начин накарахме колеги от Германия да гласуват за развитие на ядрено-енергийния сектор, защото убедихме и тях, между другото говорихме и все пак публично и с немската индустрия, за да има малко натиски от тази посока, че по този начин те защитават и своята индустрия и икономика. Но това са много... такива специфични штрихи, които трябва да се намерят. И честно казано, нескромно ще прозвучи, но ако бяха изпратили друг колега от страна на социалистите и демократите, който може би нямаше да е толкова ангажиран в темата с ядрената енергетика, вероятно тя нямаше да попадне в този списък. И вероятно колегите от Германия още тогава нямаше да осъзнаят, че това всъщност е против техния интерес на тяхната индустрия и промишленост.
Има много такива елементи, но когато искаш да постигнеш нещо, винаги е важно да се опиташ да преговаряш по начин, по който, освен защитавайки националния интерес на България и разбира се на политическата група, която представляваме и на национално и на европейско ниво, винаги трябва да намериш и нещо, което да бъде полезно на човека от другата страна на преговорната маса. Защото в противен случай надмерване, битки, изгасване на светлини, светене с телефони и с прожектори, което е просто една популистка заигравка и няма никаква реална или добавена или практична стойност. Както виждате, един депутат може да направи промяна и не само Брюксел говори, както говорихме днес, а и София може да говори, да постигне и да постига. Времето наистина изтече на разни пресконференции в Страсбург и Брюксел, на които съм била, край не се дава повече. Да направим ли един компромис, ако не бързате, за да, може. Въпрос на колежката от Капитал? Сега да видим, наистина, дали ще съжалявам за компромиса. Тя ще бъде кратка, предполагам. Да, кратко ще ви изкарам малко от енергетиката, която обсъждахме сега, но поне сте работили за асоциирането на Европейския съюз с Грузия, как бихте коментирали изборите, които наскоро минаха и най-вече това, че президентката там ги обяви за манипулирани, не ги обявила, ми призовава за протести и най-вече призовава и за помощ от Европейския съюз. Има ли как той да направи нещо в ситуацията? Грузия е кандидат член за държава член, извинявам се, държава, която кандидатства за членство в рамките на Европейския съюз. Вие правилно го индикирахте. Аз този мандат наистина съм член на тази делегация, която отговаря именно за тези разговори. Доколкото знам, тази седмица има предвидено посещение от страна на представители на европейските институции, включително и на съвета, на място да се запознаят с ситуацията. Далеч съм от мисълта, че трябва да се спекулира или да се коментира или да се взимат политически оценки, без да имаме яснота в тази посока, така че предполагам това ще се случи. Като тук аз ще си позволя, може би, да отправя една критика към Европейския парламент и така повечето политически групи, които си позволиха да го направят. По принцип има правила, те са и писани, и неписани, и принципни позиции, че когато има избори, било то парламентарни, президентски в дадена държава, не е редно европейските институции да взимат становища. А в Европейския парламент в рамките на октомври месец се гласуваха две резолюции. Едната беше за Молдова, другата за Грузия, която абсолютно противоречи на този избор, на този принцип, защото това се смята за опит за вмешателство. Тоест, ние изкарахме резолюция против чуждото вмешателство по време на предизборна кампания в една държава, която е извън рамките на Европейския съюз, но така не се прави. Затова казвам, че много лесно могат да се вземат крайни позиции, да кажем да, президентът е прав, да, изборите са били такива или различни, без да имаме информация, според мен е некоректно и не считам, че европейските институции, в частност говоря, разбира се, за Европейския парламент, затова ние не сме участвали в това гласуване с колегата ми Кристиан Вигенин, защото смятаме, че принципни позиции трябва да важат във всяка една ситуация, не само когато трябва да се обслужва даден политически интерес. Тоест, поради тази причина аз няма да си позволя толкова прясна ситуация да коментирам в конкретика, преди да сме се запознали с фактите. Затова има посещения, организирани от представители на европейски институции тази седмица. Не мога да ви кажа в рамките точно на кои дни, дори дали не се случва в момента, но преди да имаме информация от място, според мен е некоректно да се взимат позиции или да се коментира. Да, може да се обслужват определени, да се вземат политически становища спрямо политическата принадлежност на президента или на спечелилата партия, но това не е коректно. Благодаря ви. Сигурно имате още въпроси, но вече ваша оговорка с госпожа Пенкова за отделни интервюта, когато и както е възможно. Много ви благодаря. Мисля, че се получи добър разговор. Не знам вие какво смятате. Това е важно колегите да кажат. Аз опитах да бъда на някои места, може би бях по-изчерпателна, отколкото се очакваше, но съм надявана да съм задава така штрихи на някои теми, защото някои от тези теми наистина трябва да са по-актуални, да се представят по-често така на обществено достояние и това до голяма степен е едно от нашите и вашите предизвикателства, защото те често звучат далечни, а в същото време ние имаме много пряко отношение
към тях, можем да влияем и е редно българските граждани да знаят, че техния глас може да бъде чути в Брюксел. Това е целта на това обучение, да приближи Брюксел повече до България чрез вас. Добре, благодаря ви.